Ако страдаш от паникатаки, тази книга е точно за теб. В България над 500 000 човека имат този проблем и той им пречи да водят щастлив, спокоен и пълноценен живот. Страхът, тревожността, усещането, че не можеш да дишаш. Познати ли са ти? Това разрушава щастието и отнема спокойствието ти. За щастие вече има решение. Можеш да контролираш паникатаките и тревожността само с няколко прости техники. Това е нов, но вече доказан метод и е описан в книгата "Как да контролираш паникатаките" в 3 лесни стъпки. Книгата е написана от първо лице и в нея авторката разказва как е победила паникатаките без лекарства, без скъпи терапии, само с няколко лесни за изпълнение техники. Техники, които можеш да приложиш веднага. Методът, описан в книгата, е лесен за прилагане и ще ти помогне да си върнеш увереността и спокойния живот. Ако поръчаш книгата до края на месеца, ще получиш и 2 бонуса. Тиражът е лимитиран, затова побързай. Кликни на линка в описанието на това видео и направи първата стъпка към твоя нов, по-спокоен живот.